Здравейте, приятелчета! Купил съм си нов кларинет, чисто нов кларинет и сега ще ви покажа, ще го разопаковам пред вас. Ще видите, ще го сглобим. Аз за пръв път бутам кларинет в живота си, между другото. И доста се вълнувам, защото преди това имах синтезатор, който долу-горе се справях. Аз съм слухар, не свиря по ноти, но сега искам да се науча да свиря на кларинет. И си поръчах от един, мисля, че словенски или полски или сайт е Musicler, нали се казва. Там са чисто нови инструментите, кларинетчета, абсолютно всичко има там, каквото искате вие. И така да видим какво представлява. Аз съм гледал клипчета как се сглабя, как обаче сега ще видим какво ще стане. Да видим първо кутията. То не е точно кутия, ами то си е куфарче, което вътре се намират частите му. Много добре изглежда и наистина кларинета е доста бюджетен. Все пак е пръв, нали? Няма да се хвърля на нещо много скъпо, защото ако не се науча, директно базар БГ. И така, нека да видим. Всяка част по-отделно. Гледам, че се смазват самия корк преди да се мушне един в друг елемент. Ще видим всичко. Оха, доста добре изглежда, да. Всяко нещо увито отделно, ръкавици, всичко има. Идеално. Тук съм наистина доста щастлив. Айде бе, стой, стига, пада. Нищо. Така. И да почнем да разопаковаме, да видим кое как е, що е. Доста добре е, наистина. Значи като за доста бюджетен кларинет е много добре направен като цяло. Не съм се надявал наистина, че ще бъде толкова добър. Обаче следващото видео, което ще бъде, ще ви покажа как възпроизвеждам звук за първи път. Нали, наистина ви казвам, за първи път бутам такова нещо. И ми се струва, че ще бъде доста трудно възпроизвеждането. Нямам си абсолютно никаква представа, трябва ли се настройва, някак си не трябва ли. И така, доста елементчета са, но аз съм се подготвил, другия телефон е до мен и там съм си го изкарал да видя снимката, кое е горната, кое е долната част. Тук има две буренца или какви са тия неща. После разбрах, че едното е за по-нисък тон, другото е за по-висок тон. И било добре да сложа първо по-късото за по-ниския тон, обаче аз не знам. Аз май сложих първо дългото, после го смених, няма значение. Важното е да видя тона как ще излезе, аз това ме е наистина много любопитно и да видя дали ще мога да издокарам нещо като за първи път. Вазелинче има вътре или там нещо смазващо, не знам дали е точно вазелин, но върши работа. Я да видим сега първото мушкане. Така. Нещо наистина много трудно влиза, защото все пак е първо сглабяне. Не. Няма как да стане. Ще го извадя, пак ще го намажа, още по-хубаво ще го намажа, защото така няма да стане. Добре. Нищо. Слага и нека има смазка. Пък да видим какво ще стане. Аз бях гледал някакъв клип, къде точно се хващат елементите, за да няма проблем, нали, при самата сглобка да не се щупи нещо, някой клапа или нещо такова. Старая се също и аз там да ги хвана, но дали точно там ги хващам, не знам. Този път трябва да стане и да. Да, добре, идеално, не завърта надписа. Така да забърша малко, че има малко смазка излязла. Малко съм прекалил, няма значение. И там има две щивчета сега с горната и долната част, които трябва да се срещнат. И трябва да ги спазя, защото те са много важни. Така, първо насочвам, оглеждам. Да, така трябва да дойде. Добре. Айде, смазвай сега. Да ви кажа, наистина много се вълнувам.
Пратката ми дойде сравнително бързо, значи ако не се лъжа си я поръчах преди около 4 дена, все пак казвам, сайта ни е български. Мисля, че е словенски, полски, пак казах. Но сравнително бързо, коректни са наистина, всичко това, което пише, всичко си го има. Пък ще видим накрая какво ще излезе. Все пак от този бюджетен кларнет не очаквам да стана Иво Папазов. Пък ако нещо стане, ако се науча наистина много, ще си купа нещо по-скъпичко, но за сега на първо време това ще е. Да изправим пушката. Добре се получава, наистина харесва ми. Айде пак с маска. Не очаквах да бъде толкова дълъг, аз мислих, че ще бъде по-късичък, но е дългичък. Нямам търпение да пробвам после дали ще изкарам въобще някакъв тон и ви обещавам, че ще направя следващ клип да видите моите мъки, защото със сигурно ще бъдат мъки, аз няма да започна да свиря от начало, но ще ви покажа как се мъча аз. Да, няма да стреля, но е право. И остана финалната част. Финалната част да сложим и да се пробваме все пак, че нали, това е целта. То голямо чакане беше 4 дена. Малко се омазах, няма значение, карай да върви. Махаме капачката, оглеждаме всичко добре. Айде на коренета. И сали ока да почва да свири. Ами това е, скъпи приятели, показах ви ето го цялото сгубено коренече вече. И очаквайте, пак казвам, следващ клип, в който ще демонстрирам работата с него. Абонирайте се, харесайте, споделяйте и очаквайте новото видео. Чао!